На какво си? На авто? Би трябва да има батерия. Шара, тук ли си, моето момиче? Тук е. Шара! Шара! Това беше много край. Шара! Шара, дай! Шара! Шара, дай! Дай го. Снимаш ли да снимаш просто? Шара, дай! Шара, дай! Не така! Шара! Шара, не! Пусни! Я го прави. Не, място, седни на място. Място казах. О, има дупка вече. Шара! Отвърли го. Донеси! Шара! Браво, Шара! Дай казах! Остави! Шара, остави го веднага! Остави! Мани, Ники, какво го направи тази лудата? Шарка, си разкръвила забитоца. Овчица ли си ти? Лудо куче! Дръж го! Дай, остави. Ники, вижда, мамче. Шара, остави веднага. Остави, казах. Място. Вижте ми. Място, знаеш ли? Или? Място. Свърши играчката. Шара! Шара, сдави го! Дай го! Остави тук! Остави! Място! Дай на място! На място казвам! Място, Шара, я да видим лудия поглед. Място. Къде е лудостта в погледа? Това не е справено вече. Тя му намери цаката вече. Натиска го някъде в някой ъгъл силно и изведнъж така като натиска. Място, Шара. Място. Що не си на място ти? Място. Стой на място. Място, Шара. Място. Двете зъбчета виждат ли си горните? Тези. О, татин вълчак. Мале колко език има, да. Разкървавила си някой венец. Да. Айде стига толкова игра, аз видях, че си го разкървам. Не! Чуваш ти!